След ескалацията на напрежението в Червено море, президента Трумен Радев свика спешна среща с службите, вдигна ги на крак. Знаете, в петък Съединените американски щати и Великобритания проведоха масирана атака, насочена към хутите и Йемен. Анализатори определиха тези действия като нова война. Ситуацията в Червено море е деликатна, знаете, и за задържаните български граждани. Част от екипажа на отвлечените в края на 2023 година кораби Galaxy Leader и Руен. Всичко в сферата на сигурността и напрежението в Близкия изток. Ще коментираме сега с нашите гости, международният анализатор доктор Мариан Карагьозов и с доцент Искрен Иванов, експерт по международни сигурности и управление на конфликтите. Добро утро и на двама. Добро. Благодаря ви за поканата. Кажете сега, какви са възможностите за ескалация на това напрежение в Червено море? От тук нататък възможностите за ескалация не са малки. Бих казал, че по всяка вероятност тази криза ще бъде перманентна, най-малкото, защото ние виждаме, че хутите като паравоенна групировка получават зелена светлина от държавни актьори като Иран да действат в района. Казвам го, защото вече има доказателства за това, че голяма част от въоръжението на хутите всъщност идва от Ислямска република Иран. Това на първо място, но по-тревожното е, че хутите като структура са далеч по-консолидирани от сомалийските пирати, които бяха нещо като техен предобраз. Но сега виждаме, че тази организация започва да придобива лека по лека измерения и на парадържавна организация, защото ние виждаме, че те вече се появяват със свой флаг, със свои послания. Така че смело може да кажем точно така, че това е нещо като втора версия на Ислямска държава. Доктор Карагьозов? Съвсем не съм съгласен. Между хутите и между Ислямска държава разликите са от земята до небето. Освен това, хутите контролират 80% от населението в Йемен. От 2015 година те контролират голяма част от страната, така че да говорим за тях като за някаква парадържавна организация. Те фактически са властта в една немалка част от. А държат ли се като терористи, защото на този етап виждаме по техните действия и по изказванията, които правят? Разликата между сомалийските пирати и хутите е, че едните поставяха икономически, а другите поставят политически условия. Така че разликата е доста също съществена. Сега хутите обаче казват, ние вчера в едно интервю говорител на хутите при Светослав Иванов каза, нашата цел е да затормозим движението в Червено море, затова атакуваме тези кораби, нямаме така лоши помисли, просто искаме да променим икономиката, натиск да направим. Така ли е наистина или това са си терористи? Всъщност хутите не атакуват петролни танкери, те атакуват контейнеровози. Казват само на Израел. И само свързани с Израел по един или по друг начин. Вижте, няма разлика между тези терористи и онези терористи. Когато една паравоенна групировка употребява политическо мотивирано насилие за нараняване на цивилни, говорим и в двата случая за тероризъм. Сега дали тези действия ще бъдат по море, дали ще бъдат по суша. Казвам го, защото да, наистина в този си вид, в който в момента съществуват хутите, те не наподобяват на онази развита ислямска държава, която съществуваше в късните години на 2017 година. Но факт е, че тези очертания стават все по-видими и факт е, че докато имаме един Иран, който налива пари в тях, вероятността тази структура да стане по-консолидирана и по-решителна в действията си е доста по-висока. Оттам нататък вече ние виждаме, че идеологията е доста сходна, тя е антизападна в същността си. Чисто и просто, тук вече съм съгласен с господин Карагьозов, става въпрос за икономически мотиви, не за толкова за политически мотиви, въпреки че пак казвам, това е политическо мотивирано насилие, като този път политическата формула на това насилие, че се боря срещу Съединените щати и Великобритания. Ще има ли трудно някой, ми е да видя, само да уточним, трудно ми е да видя прилики в идеологията между един шиитски клон на исляма и крайния салафитски джихадизъм на ислямска държава, но това да го оставим, нали, за един друг разговор. Ще има ли някой според вас, който ще направи така отстъпка назад в тези действия? И т.е. какви биха били действията и на хутите от тук нататък, и на Великобритания и САЩ? Виждаме, че за момента ударите срещу хутите не са унищожили изцяло техните способности да нанасят военни удари в Червено море. Това от гледна точка на действията на коалицията, западната коалиция срещу хутите. От гледна точка на хутите въпросите са два. Дали ще има по-голяма ескалация на напрежението в Близкия изток, т.е.
конфликта ще продължи да се разраства към Ливан? Ще продължи ли операцията на израелската армия в южната част на ивицата Газа? Оттам нататък това вече ще постави хутите пред избор дали и те от своя страна да ескалират атаките си или ще се запази настоящото ниво на напрежение. Причините, поради които борбата между хутите и Запада е толкова ожесточена, е от една страна, защото все пак става въпрос за финансови пътища. Нека да не забравяме, че така и икономиката като цяло на Великобритания е силно зависима от морските коридори. Така е било винаги, още от времената на Британската империя. И точно това е причината, поради която и САЩ и Великобритания избързаха с тези атаки. Избързаха и ще ви кажа защо. Защото в Йемен се намират едни от най-големите лагери за тренировъчни лагери за терористи. Това ще пробуди почти всички трансгранични терористични мрежи в района на Близкия изток да се консолидират срещу Израел. И на второ място, разбира се, това е тъкмо стратегията на Америка и Англия, която е превантивна в случая. Но пак тя е насочена не просто против самите хути, а против една стратегия, която в момента се опитват да реализират хутите, а именно да запушат така входа на Червено море. Ако това се случи, тогава Иран вече ще има възможност да влияе по-сериозно върху процесите в региона. Що се отнася до това, дали става въпрос за шиитски ислям и сунитски ислям? В момента Хамас и Хизбула заедно воюват срещу Израел, така че разлика в това отношение няма, когато става въпрос за тероризъм. Ако не сочим разговора към нашата страна, към България, има ли основание ние по някакъв начин да се притесняваме? Изхождам от това, което видяхме в петък, президентът Румен Радев свика спешна среща с службите и друг интересен момент е, че военният ни министър Тодор Тагарев беше на посещение в Съединените американски щати. Може ли той да знае за тази операция и да е информирал по някакъв начин българските власти и ние къде сме в този конфликт? Доктор Карагьозов. Това е въпрос към военния министър господин Тагарев. Но има ли основание да се притесняваме, понеже викат се службите, Червено море, в крайна сметка, ние като че ли не сме толкова замесена страна? В крайна сметка би било странно и нелогично да не се свика среща с специалните служби, тъй като в крайна сметка това е международно. Така, важно е да има такава рутинна среща, така да кажем, с службите. Разбира се. България не получава значителни количества нефт през Суетския канал. България не е значителен износител или контейнерната търговия по някакъв начин да е тежко засегната. Само ще отворя една скоба. Терористичните лагери, които се намират на територията на Йемен, те не се намират на територия, контролирана от хусите. Аз съм светски човек, аз не искам да защитавам едно религиозно движение, но се опитвам да бъда максимално прецизен към фактите. Да, много са деликатни и общо взето объркани нещата с тези разбирания, но ако насочим отново господин Иванов към сигурността, по-сигурни ли сме? Има ли как да сме в безопасност? Защото се заговори все повече за спекулации, че може по някакъв начин ние също да се добавим към тази група от държави и по някакъв начин да участваме. Да, имаше такава идея. Всъщност и военния министър професор Тагарев я сподели с обществеността, с останалите политически партии. Идеята за това да се сформира обща мисия, която да бъде изпратена в Червено море. Но истината е, че по-късно се взе решение и то в тясна координация с партньорите от НАТО, че няма смисъл на този етап останалите страни членки от НАТО да участват в тази мисия. Първо, защото нашето внимание в момента е фокусирано с това да сдържаме това, което се случва в Украйна, доколкото е по силите ни. От друга страна, малко или много, все пак Америка и Англия си взеха урок от Ирак и Афганистан и в момента тяхната стратегия не е да възпират хутите по суша или по море, а по въздух, което безспорно е по-ефективната стратегия. Какво обаче може да направим ние за тези двама българи, които са на кораба Галгост и Лидер и всъщност може ли да се доверяваме на думите на говорителят на хутите, който казва, че те са добре, че с тях също се отнасят добре, че имат връзка за семействата си от тук нататък и че също така ще бъдат освободени, когато, да кажем, целият този казус се реши, ако е възможно да се реши по някакъв начин. Може ли да се доверяваме на тези думи и какви действия може да предприемем? Ние бяхме всъщност точно с вас в това студио в деня непосредствено, след като се случи тази крайно неприятна ситуация и
българските граждани бяха взети за заложници. И тогава още казахме, че всъщност хутите ще третират всички, които не са израелски граждани, като техни гости и гарантират, че няма да има заплаха за живота и здравето им. В всяка такава подобна ситуация по света, държавите са изправени пред една дилема, в която военни усилия, т.е. включване в някакви военни кампании срещу организацията, групата, държавата или който е там взел заложници, могат да застрашат дипломатическите усилия. До момента, доколкото имаме информация от медиите, нещата се развиват с в дипломатическото поле и в полето на преговорите за освобождаване на българските моряци. Така че, нали, това са двата варианта. Да, това каза Мария Габриел в петък, че външното министерство постоянно е в контакт и прави всичко възможно. Но това трета война ли е, което виждаме в Червено море, и тя доколко е обвързана с втората, карам ги хронологично, тази в Близкия изток, защото хутите казват, докато не се приключи нападението в ивицата Газа и не спре атаката на Израел, ние няма да спрем нашите действия в Червено море. По същество тази така криза... Така да питам, доколко ако се реши втората война, тя ще неутрализира и третата. Ами третата война до голяма степен е част от втората война, защото в момента ние се намираме в един естествен преход от еднополюсен свят към двуполюсен свят и винаги в едни такива състояния на преход се възпоменава такъв тип конфликти и кризи. В случая аз мисля, че това, което се случва в региона на Червено море, е част от една по-голяма антиизраелска коалиция, като в нея, това си го говорихме предишния път, когато се видяхме, че в нея участват всички трансгранични терористични мрежи в региона, включително хутите. Защо хутите обаче са толкова важни за Америка и за Англия? Тук има още един фактор. И това е, че Америка има добри стратегически отношения с Катар. Това има огромно значение за стабилността на региона, още повече, че много голяма част, пак казвам, от американските партньори в региона в момента се колебаят, чия страна да заемат, на Съединените щати или Китай, особено една Саудитска Арабия. Така че в това отношение, да, тази война е важна, но аз се съмнявам, че тя може да бъде спечелена еднозначно, най-малкото защото историята на уроците след край на студената война сочи, че когато се бориш срещу недържавни актьори, вероятността напълно да спечелиш е почти нулева. Защото имаме ефекта на хидрата. Отсичаш едната глава, израстат още няколко. Доктор Карагьозов, вашето мнение? Веднъж да сме горе-долу на едно мнение с господин Ивров. Да. Решаването на кризата в Газа би спомогнало и да няма напрежение в Червено море. Сега това, което видяхме в петък, че самолети, кораби, подводници са ударени по Сана от Великобритания и от Съединените американски щати, но пък хутите казаха, ние ще отговорим с наши действия. Нямаме ракети, но имаме други начини, с които да бъдат атакувани единици на Великобритания и на Америка. Какви са тези единици? Как може да отговорят хутите? Голяма част от стратегическите ресурси на Съединените щати и Великобритания, бидейки те морски нации, идват по море. Сега, факт е, че на този етап стратегията и на двете държави е насочена към пълно разгромяване на хутите в региона. Но това, те корабите почнаха да заобикалят в крайна сметка, именно, просто именно. Транспортен хаос се получава. Точно така. Това е идеята. Да се наранят в максимална степен икономическите интереси на Съединените щати и Великобритания в региона, а не толкова да се нанесат щети върху тяхната военно-стратегическа инфраструктура. И в този смисъл ще спрат ли и търговските потоци? Търговските потоци е много трудно да спрат, защото търговията по море е най-евтината. Тя е несравнимо по-евтина с въздушния транспорт. Трудно е изцяло да бъдат пренасочени търговските потоци, тъй като... Получава се и забавяне на доставките. Има забавяне, има увеличаване на разходите, има удължаване на маршрута по край Нос Добра Надежда. Пък Парамския канал не е алтернатива, тъй като в момента там има едно известно пресъхване и също има риск от опашки. Така че, всъщност, трудно е при положение, че центъра на световното производство е в Азия, а потреблението е в Европа и в Съединените щати, световната търговия да спре. Хусите 9 години водиха война с Саудитска Арабия, след като през 2014-2015 те започнаха своя кампания, която беше доста успешна, овладяха големи части от територията на Йемен. Тогава Саудитска Арабия виждаше в тях пряка заплаха за своите интереси. Започна една много скъпоструваща
много продължителна военна кампания. Имаше коалиция от арабски държави, които бомбардираха хусите, бомбардираха йеменски градове. И въпреки, че 9 години няколко много високотехнологични армии воюваха срещу хусите, те постигнаха успехи, които можем да определим в най-оптимистичен случай като особено скромни. И в крайна сметка Саудитска Арабия се принуди след милиарди похарчени долари да прекрати тази война. Така че йеменският терен, негостоприемните планини на Йемен, бедността на държавата, това, че практически няма толкова много инфраструктура, която може да бъде бомбардирана, вкоренеността на хуситското движение от десетилетия сред местното население, правят хусите изключително труден враг. И те е трудно да бъдат сломени с няколко въздушни удара, колкото и мощни тези удари с крилати ракети, с авиация да са. Знаете, че когато говорим за икономика и за пари, когато са възпрепятствани тези пари, това е равносилно на напрежение. Очаквате ли други държави да се включат към Великобритания, Съединените американски щати, за да се сложи по-бързо точка на този конфликт, защото икономиката, като започне да буксува, държавите няма да издържат много дълго и ще поискат да се приключи тази война? Аз мисля, че Съединените щати и Великобритания са достатъчни сами по себе си да задържат хутите в региона, най-малкото защото кой друг да се включи. Но хутите пак казват, че не се притесняват. Помнила историята, 17 държави са воювали срещу тях и нямало проблем. И с талибаните така стана в Афганистан. Виждаме, че след 20 години американско присъствие, Америка се изтегли от региона. Европа е достатъчно заета в момента с това, което се случва в Украина. Ако, разбира се, не се постигне някакво рационално решение на въпроса поделяне на Украина или мир в региона, разбира се, отделно пък в Азия Америка си има много други грижи и там обаче има стабилни съюзници, като Южна Корея и Япония, която по-настоящем виждаме, нали, се опитват по някакъв начин да правят многостранни формати за сдържане на Китай и така нататък. Така че мисля, че Лондон и Вашингтон сами по себе си са достатъчни, за да сдържат недържавните актьори в региона. Доктор Карагьозов, могат ли да се справят сами с Йемен? Съединените щати се опитват да все пак да региона да не се хлъзне в една спирала на голяма война. В Сирия, в Ирак са разположени американски части. Ако региона влезе във война и в Ливан между Израел и Хизбула, това крие много големи рискове за обстрел срещу американските части в Сирия и в Ирак. Крие риск за световната нефтена търговия, крие риск от още по-голяма ескалация на напрежението в района на протока Бабел-Мандеб. Така че Съединените щати се опитват за момента поне да сдържат конфликта в някакви рамки. Доцент Искрен Иванов, доктор Мерен Карагьозов, много ви благодаря за този разговор.